А сега е време за Говори Сива. Веселин Плачков, актьорът, който изигра ролята на Васил Левски и мъжът до Мариана Попова. Ива Софиянска-Бошкова надниква в техния свят сега. Какво искаш да си представят хората, когато чуят името Веселин Плачков? Хората, като чуят Веселин Плачков, искам да си представят актьор и стойностен човек. Интересен ми е целият живот с всички аспекти, затова съм работил и много други неща, но първо съм актьор и оттам нататък всичко друго, което ми е било интересно да бъда. Какво друго си работил? Много неща съм работил. Най-хубаво ми е било като охранител в един парк, обикалях с един джип, бях хижар 3 години, бил съм готвач на морето, барман сервитьор, това е ясно, много пъти. Да, какво съм бил още? Да, на разни варови възли, автомивки, на всякакви места съм работил. Аз съм ходил в киноцентъра. Нали, в киноцентъра там има друга фирма, която съм ходил като осветител. И съм работил место осветление. Гледам, тогава нито един актьор всъщност нямаше, не снимаха. Снимаха някакви момичета, играеха като актриси, едни каскадьори играеха мъжките роли. Аз като актьор ходих да нося прожекторите. Въобще не ме е срам, нито ми пука. Това, такава е била ситуацията в момента. Отивам, нося осветление, изкарвах много добри пари, разбира се. Коя е първата ти роля на сцената? Покана от Париж в 10-ти клас. Това беше първото, което съм изиграл в театрален спектакъл. Имаше много силен театрален състав в училище. Белене, където съм расъл основно, тая традиция си продължава. И хората със същия плам и радост се занимават. А тогава вярваш ли, че ще стъпиш, така да се каже, на голямата сцена? Тъй като си правя някаква ретроспекция във времето, никога не съм били аз да бъда голям актьор или... Не, просто ми е било кеф да бъда на сцената. То е абсолютно естествено нещо аз да си бъда там. Впоследствие всяко едно нещо, което се случва, аз го отчитам като вече съм победител, вече и това срещнах. До момента кой смяташ, че е това най-голям успех? Мога да кажа. Всичките роли, които съм изиграл, от някои роли ме е било срам. Когато от се кои? Покланям. Когато си в щатен театър, на щат, не винаги спектакъл е успешен. И накрая по някой път се налага да играеш неща, които на тебе не ти харесват. Или за да напълним публика, спектакъл, който очевидно е за 18 плюс години, като децата да гледат в 10 сутринта, за да отчетем бройка билети. Големи роли, всичко ми е голяма радост. С еднакъв плам и жар си се хвърлял в ролите. В киното, коя ти е първата голяма роля? Всеки знае, Васил Левски. Защо имаше толкова голям скандал около твоето избиране за тази роля? Освен, че те обвиняваха за татуировките, беше дори обвинен си наркоман. Аз виждам изключително забавни анализи на хора, тема произведения, творчество, на тема политика, спорт. Всеки стои някъде във ъгъла и прави анализ на база на никаква информираност. Това за татуировки или това може да изиграе или оня не може да изиграе. Даже да не губим време и в интервюта да ги коментирате. Не се ли разколеба тогава, когато дойде тази атака? Не. Аз се разколебах самото начало, когато ти дадат отправната точка. Казват, ти ще играеш Левски. Всеки нормално мислящ човек си даде сметка, да, много е съблазнително, много е привлекателно това нещо. Обаче, каква отговорност носиш тогава? Ясно ти очакванията, може да се разминат, хората да те отрекат или да те приемат, но какво ще остане след тебе? Какво ще им разкажеш? Как? Дали ще стъпиш стабилно с такъв образ? Според теб, успя ли да обориш? Само времето ще покаже. Аз виждам едно. В началото филма излезе и беше голям, да, страшни викове и крясъци. И на одобрение, и на отрицание. Важното е, че филма беше чут, видян, къде разбран, къде недоразбран. Ако ние сами не се освободим, то с който ни освободи, той ще и да ни пороби. Но в крайна сметка всички говореха за Левски много, много. Иначе тя темата е толкова голяма, виж всяко нещо. Един парадокс, нали, да задам един така като задача. Левски, целият му живот е толкова богат и хората около него, толкова богат на събития и на случки, че това може да го съберем в около 12 часов филм. Ще е трудно и сериал.
В същото време всеки казва ми, филма ми е дълъг, 3 часа да стоя да гледам. Ти искаш да ти разкажа или не искаш да ти разкажа, или искаш да ти го накъсам, или искаш да изляза, да ми срещат косата, да кажа 5 заучени от тебе фрази, да удовлетворят твоето желание и да си тръгна. Или да ти разкажа нещо, което може би не си му обърнал внимание. Аз знам, още помня онзи... Лоша момче ли беше? Не, като не дете. Съм бил лошо. Бил ли си? Какъв беше като дете? Веселяк. Много съм танцувал. Хип-хоп танците бяха много модерни. Играх баскетбол и карах скейтборд. 90-та година още беше такова свито обществото. Не беше така разкрепостено. И аз тогава си батковци ме научиха, слушах Депеш Мод, да карам скейтборд, да си връзвам ризата на кръста, да виси с един накъсан гащеризон, високите маратонки. То, те те гледат малко като извънземното. И после татуировките, нали, преди 17 години. И те са ми друго, аз имам много така... Те ми засягат мозъка вечер, преди заспиване. Тия татуировките, те си свързани с други мои неща. Не съм нито модерен, нито целен някакъв скандал. Тоест си символизират нещо, което... И нещо си. Доколкото знам и Кенеди, и Чърчил са били татуирани даже повече от мене. Нали, това знам. Сега някъде пише, някъде аз не съм ги виждал на живо, но така знам. Татуировки са намирани по египетските мумии. Сега, това не е нищо ново и... Нали, аз не обиждам хората, които ходят с диагонална чантичка и изсипано коремче напред. Това е неговата визия и той смята, че е така му е удобно. Добре, не искам и мен съдят. И все пак не се ли обиди, когато тръгна цялата тази атака? Не. Те започнаха даже, някои обиждаха Левски, пък къв е той, ще му правиме филм, нали? Всеки го знае, той е бил такъв и такъв и се опоручава всичко. Ма не ми опоручавайте и малкото, в което имам вяра. След тази роля, как тръгнаха нещата в киното? Ами след тази роля ме поканиха в Дамасцена. Има ли роля, за която мечтаеш? Не. Нямам... Аз съм много лаком човек. Аз не подбирам. То съдбата сама си знае работа. Има... А ти имал ли си откази? Проби съм ходил 2 или 3 пъти през живота си. Не ги обичам тия неща. Кой е най-големият ти критик? Мариана най-много ме критикува. Не е трудно, може да е впечатлив човек, който ме радва и когато успея да я зарадвам, значи... Си си свършил добре работа. Да, ама то не, тя не подскача от радост. Ами като видиш човека, който искаш да го впечатлиш, с кои очи те гледа, значи ти така, като се огледаш в очите на другите, нали, не те е срам. Значи. Но основно и хората, които гледат отдолу. Всеки един актьор на сцената усеща публиката и накрая, като излезе да се поклони, дали поклона е с гордост и така удовлетвореност от работата или е малко извинявайте, че гледахте това. Но и казвам, случвало се и двете. Сам споменай, че Мариана е най-големият ти критик. Последно време до името Мариана Попова седи твоето, както и обратното. Да. Как успя обаче да я впечатлиш в живота? О, те са много прости неща. Ние сме си обикновени хора. Тя е точно толкова обикновена, колкото и необикновена, нали? Бе, двама души, като си се срещнат, буквален преносен смисъл на думата, и то няма какво да се впечатляваме. Но вие се познавате отпреди да започне вашата връзка? Ами да, ние се познаваме, просто е бил по друг начин е вървяла комуникацията. Аз съм живял в Плевен, срещали сме се спорадично. Винаги сме, когато сме били на някакво, защото никога не сме били така в по-самостоятелна форма, двама да си говорим, в по-голям кръг от хора. Винаги сме... Се става така, че ние двамата си говорим. И така се е случвало. И в момента аз там, изгонен от Плевенския театър, нали, от един... Изгонен? Еми да, дойде там един директор в Плевенския театър с различна концепция от моята за театър и за направата и така. Не искам да му отдавам нужното внимание, дори като достоен опонент, тъй като той не ми е опонент. Той е нищо, някакъв човек. Но да е жив и здрав и да му е живо и здраво семейството. Дано аз да греша и той да изведе театъра на предни позиции. Та аз дойдох в София сам. Вече няма там. Няма дъщеря ми, нали, около мене. От време на време, иначе тя се живее с майката и така. И в София много приятели, но ние случайно с Мариана. 1, 2, 3 пъти, 5 пъти. Говорим. И така се случи.
Синхрон трудно се постига с който и да било, но ние Мариана я отпознах, когато станахме много близки и това е едно същество, което се гордее, че познавам и че ми е най-близкото. Нищо повече не мога да кажа. Това е и изключително високо качествен човек за мен. И като творец, и като човек в живота. Какво не знаят хората за нея? Много неща. Не знаят за колко голяма сила става въпрос. И финност. Това е изключително, как да кажа, силен великан и с мека душа. Както искате да разбирате. И безкрайно талант. Те първа Мариана Попова, аз съм сигурен, че ще ни радва душите. Нарисувам цветя, слагам в тях и те, ти замести света. Има ли съревнования между вас, кой е по-пял? Преди, че и двамата сте в сцената. Няма такива. Това е най-смешно. Ние много се смеем на тая тема. В смисъл, това е смешно даже. Правили сме си смешки, разбира се, защото обикновено тя Мариана е много по-популярна, сега няма какво да говорим. И постоянно ходят някакви там деца, големи хора, всякакви хора за автографи. Един път, само един път се е случило във Варна, стоим на един бордюр. Рано сме седнали такива, чакаме свършен концерт и идва там едно момиче с баща си, такова, 15-16 годишна. И викам, айде сега ще ти взимат автография. Здравейте, господин Плашков, може ли да взима автография? Да, разбира се. Госпожата, ако може да се, да се снима, тя даже не я познае, но така смешно. Но иначе не, няма такива. Това е смешна тема. Как изкарвате свободното време? Много неща правим. Основно ние пътуваме в свободното време, защото в свободното време пътуваш да стигнеш във времето, когато си зает, нали? И с децата главно, двете. Фъцки. Децата лесно ли приеха вашето събиране? Децата са изключително мъдри двете и въобще не го отчетоха като някакъв процес да имаме нещо на адаптация или нещо такова. Всичко си е наред, живееме чудесно и другите родители, нали, бившите ни половинки помагат за децата и гледаме когато можем, пък когато сме в турне, те ги гледат. Тоест и там няма проблем, въпреки че пак беше изписано какво ли не. Какво да пишат? Губят хората времето и накланят им погледа в една невярна посока. Ако погледнем на всички тия хора, които ги обсъждат всеки ден, вестници, аз кое имам да казвам? Нещо го казвам с творчеството си. Каквото имам да кажа, отивам, изигравам го, заснемат го или го се качвам на сцената, го изигравам и това е което имам да казвам. Мариана, каквото иска да каже, отива, изпява го и това е, което хората трябва да знаят за нас. Как се виждаш след 10 години? Интересно, не знам, не съм се замислял, надявам се малко по-успокоен, по-стабилен и по-наясно със себе си. А как виждаш Мариана след 10 години? Спокойна, щастлива и доволна от съжителството си с мен. Веселин Плачков пред Ива.